Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. За геополитика ще говорим днес, за ситуацията в Близкия изток, Украина, разбира се, и глобално. Гостувам и професор Владимир Чуков, арабист, следи отблизо процесите в Близкия изток, така че оттам ще започнем. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Да започнем от тая пиар кампания, тоя медиен демараж, който направиха хутите, и тук всички медии клъвнаха и им дадоха думата. Нагледахме се на някакъв говорител на хутите, колко е симпатичен, колко е благонравно, да, настроен, как няма никакъв проблем с България, колко добре се грижат за отвлечените български моряци, които държат в плен, как може ли да ги пуснат даже, ако слушкаме. После гледах интервюта с господин Насрала, който е също един много благонравен старец, който е председател и говорител на Хизбула. И те са много добре настроени. И човек се чуди в коя държава живее, като ги гледа всичките тия хора. Ние от кой свят сме изобщо, къде се намираме, това не става ясно, нали? Но тия хора обиколиха едва ли не всички телевизии в България. Ами вижте, този въпрос според мен трябва да го зададете на вашите колеги. Не толкова с мен, аз не съм журналист, аз съм наблюдател, анализатор, опитвам се да си сваря часовника, правилно ли мисля, че на терористи думата не трябва да се дава? И че журналистиката е свързана също с, как се казва, с някакви позиция, ценности, позиция, нали, която трябва да се следва и така. Затова не искам да нападам директно никой, но за мен това не е правилно. Значи, това, което споделих като мнение, като моята позиция, е, че наистина при нас някакси тези личности нахлуха в нашия така обществен живот, някакси чрез медиите. Откъде на къде Хасан Насрала ще чете морал по телевизията? Ами, не ме питайте мен. Значи, ще ви кажа, гледах му една, чисто професионално, следих една от неговите речи, което, забележете какво твърдеше той, че 70% от американските младежи искали унищожаването на държавата Израел. Ама как, разбира се. Говори с един мой приятел арабин. Викам, добре, викам, това, дали някой вярва, вика, на подобно нещо? Той е класически измамник. Ма като ти го пуска водеща телевизия по новините, което вечерта в 8, нормално все повече хора да вярват. Да, защото това, което все пак нещо е останало от реномета на журналистика. Следим западните медии, европейските медии. Между другото, дадах и един критерий, който се формира в водещите арабски медии. Значи, аз следа на Sky News Arabia, което от Абу Даби, много силно, активно следа Al-Hadas и Al-Arabiya. Това са, може би, най-авторитетните, поне за мен, саудитски медии. Там е невероятна реакция, веднага ви дават събитието на часа, на деня, и веднага ви дават и позицията, но много меко. Значи, тези личности, за които вие говорите, просто ги няма. Нещо повече, имаше едно предаване, скетч, политическа сатира, в Sky News Arabia, един ливанец, невероятен, невероятен. Значи, тези ги правеше за 2 стотинки. Пусне, да речем, е такава изцепка на Хасан Насрала и го прави, просто го обръща с краката нагоре, но фаща детайлите, дори, ако щете, интонацията, дори различава тона му, когато той лъже. То очевидно се смущава. Иранците, ако знаете какво ги прави, иранците, които са, може би там те са специалисти по манипулации, по измами, но директна политическа сатира. Докато това ви казвам, някак си ми се струва при нас, нали, аз не съм човека, който ще дава наставления, уроци. Очевидно и аз не съм, но сме длъжни да заявим другата позиция. Нали? Значи, тези мъшмороци, които се появиха, хутите, те са зиро. Нали, този бил такъв, он е бил такъв. Те са радикална ислямска, те са терористи, милиция, и са терористи. Те бяха, те държат в плен българи. Абсолютно. И както и да е, мисля, че стана ясно за какво говорим. Да започнем
същинската част на разговора ни, какво всъщност се случва там. Значи, според повечето наблюдатели, с които разговарям, започват да се очертават две политически семейства в света. От едната страна са либералните западни демокрации, нали, Америка и съюзници в Европа. Другата страна са, да кажем, държави като Русия, подкрепени от Китай, макар че Китай в момента полага огромни усилия да успокои света, да си измие очите. На форума в Давос говорят такива неща, които имат за цел да успокоят Запада. Нали? Тия държави, подкрепени от някои други държави, като Иран, да кажем и прочие, се очертават от другата страна на барикадата в новия световен ред и в новата, как да го кажем, студена или гореща война. Всякаква. Всякаква. Израел излезе и каза, ние не воюваме само срещу Хамас. Стана ясно, че Хамас има в арсенала си ракети, които са произведени в Северна Корея. И като върнем малко лентата назад, веднага след атаката на Хамас в Израел на 7 октомври миналата година, имаше делегация на Хамас, която беше приета в Москва. Да, така в Москва. И сега цяла тая история с нападенията от страна на йеменските хути срещу търговските кораби има за цел да дестабилизира световната търговия и да доведе до сериозни затруднения. Това сме го казвали и друг път в това студио, но стана ясно, че цената на 40 футовите, това са основните транспортни контейнери на корабите, които минават по това рязко трасе, скочиха с над 170% от, грубо по памет, цитирам, $1,400 до над $4,000. Да, 3,504 там някъде. Така, и това влияе пряко върху цената на стоките в световен мащаб. Нали, това е директен удар по глобализацията. Е ли това е края на глобализацията? Общо, как виждате вие картината в този район там на Червено море и държавите околни? Знаете ли, първо искам да кажа следното. Къде се корени силата на нашата общност, на Запада, на хората, които устояваме някакви ценности? Значи при нас всичко е що-годе подредено. Що-годе е подредено. Имате някакъв лидер, който много, много силно се надявам, просто през ноември в Белия дом да не стане една салата, защото, говорейки за хутите, искам да припомня, че тези хора бяха в списъка за терористичните организации. Нещо повече. Те в момента владеят някъде между 10-15 до 20% от сунитските територии в Йемен. Градове като Таес, като Худейда, аз имах един докторант от Худейда, йеменец, сунит, който директно ги псуваше и наричаше хутите Хизб ашшайтан. Това е партия на дявола. Те ги окупираха. Те ги окупираха. 2018 година имаше едно Стокхолмско споразумение, по силата на което двете, легитимното йеменско правителство, което ние признаваме, те имат посолство тук в София, и терористите хути трябваше да демилитаризират град Худейда, като там трябваше да бъде ООН. Съвсем вероломно, те нахлуха вътре. Съвсем нахлуха. Я ми върнете лентата малко назад. Там в Йемен има такава гражданска война от много време. Това е държава във война. Изблъсъка е между шиити и сунити. Има легитимно правителство и друго, което е базирано в Сана. Нали? Оставете. Сана не е правителство. Това са хутите. Така това не са бандитите. Ама, като върнете лентата назад малко, ние кого подкрепяхме през години? Вижте. Кого продавахме оръжие от България? Значи, ние българите продавахме оръжие на, нека да го кажем директно, на Катар и на Саудитска Арабия. Значи, това са, имаше една сунитска коалиция от 15 държави, която воюваше срещу хутите. Значи, хутите са една шиитска общност за едити, които са по подобие на шиитите в Ливан. 80-те години Иран влезе в Ливан и направиха Хизбула. 10 години по-късно те направиха същата история в Йемен. Въпреки че йеменските шиити са много по, бих казал, благи, по-консервативни. Те са планинци.
те бяха изключително ретроградно мислещи. Но иранците се появиха и им казаха, вие сте унижени, вас ви гонят, вие сте такива. И те ги напомпаха. Напомпаха ги с самочувствие, напомпаха ги с пари, напомпаха ги с оръжие. И те направиха една милиция. Едните в Ливан се казват Хезбола, а тия в Йемен са Ансарала. Разбирате, това горе-долу... Тия Ансарала и хутите едно и също ли са? Да, хутите... Лидера на хутите се казва Абдалмалик Хути. Баща му Бедведин Хути. Това е както саудитите. Значи това е едно племен. Това е... Лидера се казва Хути и оттам ги казват Хути. Само че милицията, военното крило, е Ансарала. И за съжаление, те станаха много силни. Какъв е проблема? Значи, ето тук, пак ще се върнем до Доналд Джей Тръмп. Саудитска Арабия поиска оръжие, за да може да разгроми тези хора. Танца с саби, сделката за 300 милиарда и нагоре, по времето на Тръмп, при гостуването на 2018 година. Мохамед бин Салман. Така. Нещо повече, тая война нас не ни интересува. Бийте си там военни, там някакви племена, наложи им ембарго. Не им продават оръжие. Нещо повече, хутите... Кой на кого наложи ембарго? И на... Сенат, Американския сенат наложи ембарго за продажба на оръжие на Саудитска Арабия. Естествено, тогава Бен Салман някакси... Това по времето на Тръмп? Абсолютно. Това заради Хашоги ли стана или по-късно? Значи Хашоги, той го защити. Само че за войната с хутите, той каза, това е маргинална война, това са хора, дето се бият там някъде си. Никой не е предполагал, че хутите ще станат толкова силни. Да, да, но време на време пускат по някой дрон по съоръженията за добив на петрол в Саудитска Арабия. Какво се получи? Тогава Мохамед бен Салман защо започна да се разграничава? Защото хутите, мине се не мине, пращаха балистична ракета, дронове. Иранците стигнаха оттам, че атакуваха нефтените съоръжения на Арамко, което вече в североизточната част. Това беше огромен погром. Стигнаха оттам, че пратиха дрон в Обединените арабски емирства. Ей сега, ако погледнете медиите на емирствата, това са превратаджи, бандити, терористи. Те просто стигнаха чак от другата страна на арабския полуостров. И сега в момента тези удари, които се нанасят, това е малко изпуснеш питомото и да гониш дивото. Нещо повече, буквално преди 2 или 3 дена, йеменските партии, които са в Аден. Значи в Аден има в момента две управляващи тела. Едното това е йеменското правителство, което е подкрепено от Саудитска Арабия, от международната общност. Значи не искам да навлизам подробности, кои са там. Второто управляващо тело, това е тъй наречения преходен съвет, който иска отделяне на Южен Йемен. Това беше една голяма грешка 90-те години, когато Юга смяташе, че по-цивилизован, по-напредничев, ще наделее над Северен Йемен. Само че се оказа обратното. Хутите се оказаха изключително агресивни, много добре военизирани и в тяхните плани не можеш да ги победиш. Ето това е целият проблем. Ако си бяха останали двете държави, мисля, че тези неща нямаше да станат. Сега в момента обаче и едните и другите искат да обидят Йемен чрез себе си. Нещо, което според мен е много трудно да се постигне. Тоест, нека да кажем следното. Там ситуацията наистина е много тежка, много трудна. Сега, дали ще има поход срещу хутите да бъдат изтласквани от такива стратегически места, като Ходейда. Ходейда е както нашата Варна. Сана е София, Ходейда е Варна. Там е военноморската им база. Окупирана, но много добре развита вече. Таес, един град, който е малко по-навътре. Това, което четем, е, че буквално преди няколко дена те са струпали огромно количество дронове, балистични ракети. Защо? Защото се оказа, че от Таес до Аден е по-близо, отколкото, да речем, от Сана до Червено море. Тоест, директно те обстрелват Аденския залив, тоест Арабско море. Един кошмар. Тоест, те изнасят битката от южната част на Червено море, вече в Арабско море, там където са... Добре, Съединените щати и Великобритания нанесоха серия от удари по бази на хутите в Южен Йемен. Това води ли до някаква промяна в... 30% от техният потенциал се счита, че е бил унищожен. Е, 30% за една нощ не е зле. Само че дотам. Дотам. Аз ви казах, буквално преди седмица изгледаха данни, че практически те са възстановили.
Видяхте, че Съединените американски щати хванаха един кораб, ирански кораб с иранско оръжие. Нещо повече, това, което трябва да кажем, хутите, практически, техните установки, техните балистични ракети не ги изстрелват те, а това е, те са част от една мрежа. Там са ливанци, Хизбула, разбирайте. Там са иракчани. Това са тия проиранските шиитски групировки в Ирак. Практически тези неуки хора, те дават пешаците, тие дето ги гледаме по палубата на Galaxy Leader. Иначе онези, които са инженерите, тези, които са конструкторите, това е част от тая, бих казал, октоподна мрежа, която, за съжаление, създаде Иран. И още нещо. Кажете ми какво друго прави Иран. Защото Иран излезна информация, че са нанесли удари по Сирия и по Ирак. И те разпространиха информация как били унищожили шпионска централа на Израел, базирана в Ирак. Какво точно са ударили? И Пакистан. Значи, ония ден изстреляха направиха три удара. Първо в Сирия удариха предполагаема база, по тяхна информация, на туркестанската ислямска организация или там, където се били събирали хората на Даеш, на ислямска държава. Спомнете си, малко след Нова година имаше един атентат в Карман. Там, където имаше над 80 човека, бяха убити, някъде около 200 бяха ранени. Това е най-кървавият атентат въобще в Иран по време на ислямската революция. И те казаха, ние ще отмъстим. И започнаха да търсят. Казаха, това е Даеш, това са тези сепаратистите от Систан и Балочистан. А Даеш може да ударят по Иран, защото те са радикални и крайни сунити. Само, че те нямат такава възможност. Сулафити. Салафити. Салафити. Сега, те удариха в Идлиб, там където е Сирия. Между другото, забележете, те са ударили, една ракета е паднала много близко до един от затворите в кюрската част. Идеята каква е? Да разрушат стените и да изгледат затворените джихадисти. Т.е. правят мръсно на американците, на кюрдите. Но ставаше въпрос много интересен на случая с Ирак. Те изстреляха една балистична ракета, която разруши къщата на един местен иракски кюрдски бизнесмен. И те казаха, това е офиса на Мусад. Каква е историята? Естествено, те имат полеви информатори. Това е човека, който се занимава с търговия на иракския кюрски нефт за Израел. И след като е такъв търговец, той между другото търгува и с Европа, търгува с Турция, но един от така респондентите, от хората, с които той търгува, това е държавата Израел. И веднага един етикет, това е офиса на Мусад. Естествено, това са измишлотини. Но това, което беше много интересно, те нанесеха удари на територията на Пакистан. Пакистанското правителство веднага реагира. Защо? Пакистан е ядрена държава. Аз ви казвам, това, което беше много интересно, балистична ракета с 1200 км обсек. Това беше, знаете ли, и то от провинция Хузистан. Това е тая юго-западната част. Идеята каква е? Че тези 1200 км директно стигат до Израел. Тоест, не ни пипайте, защото естествено, директно американци не удариха, но там, където е паднала тая ракетата с този иракският кюрски бизнесмен, се намира на 40 км от американското консулство в Ирбил. И идеята е било те да чуят и да се оплашат. Нещо, което няма как да стане. Но иранците са абсолютно, да не кажа безотговорни, изключително агресивни, безпардонни. И, за съжаление, те наливат в момента маслото в огъня. Ако щете в ивицата газа, ако щете в Йемен, ако щете персонално, вече споменах за тези три удара, държава, която е в нейната управленска философия, е унищожаването на държавата Израел. Тоест, те съществуват, за да унищожат еврейската държава. Нещо, което наистина е много-много жалко. И ето, тук, понеже нямаме време, да кажем за Хамас. Ето, Хамас в момента има две крила. Едното е мюсулманските братя, другото е точно проиранското крило. То се оглавяваше от Салих Ал-Аруди, който го убиха в Бейрут. Този, който го убиха в Бейрут. Тоест, много е сложна ситуацията там. Там трябва да избирате от злината и още по-голямата злина. Тези, които ви мразят, или тези, които желаят да ви убият. Ето, това е. Затова там не виждам някаква формула скоро да се задейства. Кажете ми за Европа и за Америка няколко думи на края на разговор, защото
е очевидно, че в Европа има много силни също пропалестински настроения. Не случайно Великобритания смени там, направи една рокада в правителството. Сега Дейвид Камерън, бившият премьер, е външен министър на мястото на една дама, която стана вътрешен министър, а вътрешният министър стария беше сменен заради коментари, свързани с подкрепата за Палестина по време на едни митинги там в Лондон, големи протести. Понеже казвате за Лондон и митинги, пред очите ми е клипчето, което един британски министър отива на работа. Слиза от метрото и пеша, съвсем нормално в Западна Европа, така ходят на работа. Изведнъж една тълпа, която размахва палестински знамена и палестински шалове, отиват, почва да го бият. И хубаво, че беше полицията да го спаси. Ето това е в момента, нека да кажем, ситуацията в Западна Европа. И моето усещане, че всичко това ще има горе-долу равностоен знак с това, което ние видяхме 2015-2016. Когато тази човешка вълна ни заля, британците си отидаха. Вие, например, в една Австрия от 2017 година начало управляват само или десни, или крайно десни. Спомнете си. Да, да. Това е ефекта. И това го свързвам с нашето членство в Шенген. Партията на покойния Йорг Хайдер. И сега се казва Херберт Тикъл. В момента рейтинга е по-голям, отколкото от партията на сегашния канцлер. Нали, не Хамър. Така че те се състезават за онези, които мразат, онези, които непрекъснато излизат и демонстрират. 145 града в света, в 30 страни. Това беше буквално преди 3 дена. И това е, което в момента Байден, в момента Европейския съюз, в момента Саудитска Арабия и другите арабски страни казват, дайте да приключим, защото вие инжектирате едни настроения, които ние в крайна сметка ще го понесем на главата. В момента на форума в Давос една от основните теми е, нали, как трябва света и Европа да се подготви за връщането на Доналд Тръмп в Белия дом, защото той наистина постигна голям успех на първичните избори в Айова. Вчера ли беше, онзи ден? На 15-ти. Така, и конкурентите му от републиканската партия останаха далече за него. Така че, може би, това е нещо, което предстои. Нека да не го преувеличаваме, нека да говорим цифри. 3 милиона население на Айова, участвали са 110 хиляди човек. Доналд Тръмп е 50 хиляди, а Десантес и Ники Хели, на която аз реално така много силно симпатизирам, малко около 20 хиляди. Ето това са реалните цифри. Това, което му шокира, знаете ли кое е? Че Ники Хели печели, просто мазва Доналд Тръмп там, където са интелигенцията. Например, в общината, където е университета в Айова, Ники Хели го размазва. Къде печели той? Досещате се. Ето това е Доналд Тръмп. Това е Доналд Тръмп. Значи интелигентните, умните хора си дават сметка. Селата в Царевичните полета на Айова. Да, Сървичака. И Демойн. Да, точно, точно. И естествено това е един човек, който очевидно е преформатирал републиканската партия. Това са изводите от тези първични избори. 63% от хората, които са гласували за Тръмп, считат, че Джо Байден е дошъл начало с фалшификации. И си представете. Добре де, ама при хипотеза, в която Тръмп печели президентски избори, как оценявате шансовете да се договори набързо с Путин, да жертва Украина и да оставя Европа да се оправя сама? Не ми се мисли. Вие видяхте неговата рецепта за Украина. Вие видяхте ли как реагира той, когато започнаха ударите на щатите и на Англия срещу хутите? Той казва, ние воюваме в момента в Украина, воюваме в Израел, воюваме в Йемен, а ние трябва да воюваме на южната граница. Това беше неговия коментар. Значи, нека да кажем следното. Тръмп и Рон Десантос са лика при лик. Едни и същи са. Нямаме време да говорим начина, по който те си конструират външната политика. Ники Хели, това е традиционната, бих казал, нормалната републиканска тенденция, която според мен е коренно различна. Но републиканската партия, общо взето привърженците, са точно моделирани да мислят
и да споделят ценностната система на или по-голямата част, нека да кажем не всички, тази част, която подкрепя Доналд Тръмп. Ето, Крис Кристи каза, аз се отказвам, за да могат моите хора да отидат при Ники Хели. Много слаб резултат, но вика, това е мисията ми, да спаса републиканците от Доналд Тръмп. За съжаление, поне на този етап няма такива симптоми, но ще говорим, ще гледаме. Добре, професор Чуков, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Беше интересно да разговаряме. Надявам се и за вас, които ни гледате. Владимир Чуков в Светът е бизнес. Дано да ви е било интересно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.